Искате ли заедно да разгледаме какво поръча наша клиентка в М размер бразиляни и прашки? Искаше да бъдат съблазнителни, черно, червено, бордо, телесно, с дантела и микрофибър комбинация. Като това са модели, които тя не за първи път поръчва, просто иска да смени цветове. В нейната поръчка има както с дантела модели, така и с бродерия. Дълбочината на моделите са от средна до висока талия. Всичките стоят страхотно и тя не за първи път прави поръчка на тези модели. Просто сменя цветове. Накрая на видеото ще ви напишем какво ни написа след като получи този пакет. Модели с дантелен колан, модели с големи панделки отзад, с дупчица за разкош, моделите са някои без ластици в хигиенната зона, за да не дразнят, най-различни модели. Довери се на 25 годишни опит в изработката и познаването на материалите. Ние няма да те предадем.